Здравейте! Намираме се на летището в Мюнхен. Ще пътувам за Истанбул, но съм без Райан и Стефчо, за което ми е малко мъчно. Но целта на пътуването ми е да придружа майка си, която отива там да си прави зъбите. То за какво друго се ходи в Турция, аз не знам, ако не е за зъби, коса и някакви пластични операции. Та сама не знам какво ще мога да изкарам като влог, но ще се опитам да направя нещо. Ще се включа отново вече от Истанбул. Чао за сега! Кацнахме на летището. Беше доста объркано, докато излезем. Хора се блъскат постоянно. Сега сме в превоза, който ще ни кара до хотела. И отново ще заснема там малко кадри от хотела. Пристигнахме си в хотела. Сега ще отидем на рецепция да си вземем ключа, да се качим в стаята и ще ви я снимам и нея там. Вау! Хубава, чиста стая. То е тип апартамент, между другото. Така. О, ето има си малка кухничка. Идеално. Ето е и спалнята. Супер! Какво има нататък? Тук трябва да е банята. Окей, не е нещо кой знае какво. Добро утро от първата ни сутрин в хотела. Оправихме се, слязохме на закуска. Сега ще си закусим една хубава турска закуска и ще потеглим към клиниката, за да започнем работата, за която сме дошли. Майка ми по принцип не иска да заснемам цялата процедура, как протичат нещата и така нататък. Но мисля поне да ви покажа усмивката и сега, и след самата процедура. Само лекичко така, ще обърна камерата. Добро утро! Да, видяхте дори за кратко усмивката преди, после вече ще я видите и след. А сега ще ви покажа само набързо какво ще закусим. Ето моята чиния, саламче, кашкавалче, сиренце, яйце, маслинки. Тук имаме чайче, естествено. Така, тук има банички, симит, хляб, пурички, зеленчуците. И така, типична турска закуска. Така, сега да хапваме и ще се включа отново от клиниката. Вече като сме там, ще заснема от тук, от там няколко кратки кадри. До после.
приключихме с закуската и решихме набързо да се погледим с по едно турско кафе, понеже имаме още време, докато дойде превоза, който ще ни кара до клиниката. Ще ви покажа кафето. Според мен малко недонаправено, защото покрай това кафе трябваше да има лукумче или нещо такова. Мамо, аз между другото преди малко забравих да те питам как се чувстваш. Силно развълнувана. Очакваш нетърпение да видиш резултата. Да. Всичко ще е хубаво. Да, надявам се. И аз да си струва за това, което сме дошли. Ами до после. Чао от нас. Здравейте отново, ето ни и нас пред клиниката. В смисъл, аз съм пред клиниката, майка ми вече влезе. Исках да заснема мястото, където ще се случат тия процедури за новите зъби на майка ми. И сега ще поснимам малко и отвътре и ще ви покажа. Ще се опитам също да снимам и малко от самата процедура. Ето я и самата клиника тук. Има нагоре и надолу още етажи. Не искам повече да нахалствам и да снимам. И ще се опитам вече при прегледи и по време на работа да заснема малко. Здравейте! Приключихме при зъболекарите. Стана доста късно. Майка се умори от пилене на зъби, а аз само докато я чакам. И сега седнахме да хапнем на едно място, което изобщо и ние не знаем. Просто беше по пътя ни и решихме да влезем, да похапнем набързо. И ще се прибираме в хотела. Ще се изкъпем и си лягаме и да сме готови за утрешния нов ден. Най-вероятно ще се включим отново утре на закуска, може би, или пак в клиниката. Не знам, ще видим утре вече. За тази вечер, лека вечер! Чао! Ето я и нашата вечеря. Горката ми майка какво яде? Добро утро от втория ни ден вече в Турция, в Истанбул. Станахме пак сутринта рано, оправихме се, слязохме пак на закуска.
След малко мислим да излезем да се разходим малко из квартала, понеже днес ще ходим от 2 часа пак на зъболекар и ще си имаме време да се поразходим малко. Вчера беше доста уморително. Накрая направо бяхме супер разбити вече. Но днеска пак сме фит. И след тая закуска се надявам да сме още по-добре. Днескашната закуска е почти същата, само имаме допълнение мишмаш към нея. Сега ще ви покажа закуската. Ето я и днескашната закуска. Мишмаша. Така. Ето я и майка ми. Днеска не мога да я накарам, само че да се усмихне с зъби, понеже са и изпилени зъбите. И майка ми има една препоръка към всички, които нямат истински нужда от това да си правят зъбите, да не го правят. Защото е огромно мъчение, поне първия ден, докато изпилят зъбите, беше доста трудно за нея. Да се надяваме от сега нататък, че ще е по-лесно, така казаха и докторите, естествено. Вчерашното пиление и отне 4 часа, продължи 4 часа самото пиление на зъбите. Огромно мъчение. Днес по принцип ще изслагат временните зъби, с които също ще определят самата форма на зъбите, как ще изглеждат. И така, ще се включим отново малко по-късно. Чао за сега! Така, тръгнахме малко на разходка. И не знам дали ще видим нещо хубаво, но ще се опитам да поснимам нещо така по улиците пак. Отново сега сме в клиниката. Дойдохме да поставят временните зъби на майка ми. Тя сега е вътре в кабинета. Аз исках просто да я изчакам отвън, но успях да видя как ще изглежда. Изглежда чудесно, естествено. Ако тя се съгласи дори с временните зъби, ще я снимам след малко. Ние ходихме на разходка малко из квартала, както ви казах по-рано. За съжаление там не видяхме абсолютно нищо интересно. Както на всякъде в Турция е пълно с банки, ресторанти, аптеки и нищо интересно нямаше. Да се надявам, че утре или в други ден ще отидем на по-хубава разходка, но не обещавам. И така, ще имам включване отново. Чао за сега!
Върнахме се от клиниката. Там крайният резултат не можах да го снимам, защото майка ми имаше упойки, устните й бяха изкривени и нямаше как да направя снимка или видео. Та се прибрахме в къщи, в хотела. Изчакахме 2 часа да минат, понеже вече може да яде. И сега тръгнахме. Пак надолу има една, надолу от хотела има една улица, където има повече ресторанти, силно казано, такива кебаб, дюнери, такива неща. И ще видим какво ще хапнем. Да, най-вероятно ще е някой дюнер или кюфтета или нещо такова, понеже квартала, който се намираме, няма ресторанти. Най-вече е пълно с бързи хранения и такива неща. Та със сигурност ще заснемем пак какво хапваме и така нататък. Сега, мамо, искаш ли да те покажа? Здравейте! Тя се усмихна. И естествено това са временни зъби, които са пластмасови или нещо такова. Много са бели. Самия зъб няма да е чак толкова изкрящо бял. Естествено, материалът циркония е много по-близък материал до естествения човешки зъб. Така че самия краен резултат мисля, че ще бъде малко по-различен и естествено по-хубав. Но всичко това ще видим заедно. И така. След малко ще заснема какво сме хапнали тази вечер. Аз лично тук приключвам за днес влога. Желая ви приятна вечер. Чао от мен! Ето я и нашата вечеря. Айде на здраве! Това е питка с кайма, която има уникален вкус. Нямах толкова много очакване от това място, но самата питка и тия кюфтета просто са супер вкусни. Ще се опитам да снимам и отвън после ресторанта, ако не забравя, като излизаме. И който дойде тук, може да го посети. 10 от 5 звезди давам. Добро утро от третия ден. Днес доста поспахме. В момента е 10 часа. Слязохме на закуска. Всъщност днес даже мисля, че няма нищо интересно за показване, понеже го пишем дъждовен, вали и не знам дали ще ходим някъде, дали ще правим нещо. В 2 часа само ще отидем отново до клиниката, за да поставят вече имплантите на майка ми. Тя ще има само 2 импланта тук най-отзад, където няма 2 зъба. Ще й поставят имплантите и ще се върнем обратно в хотела. И изобщо не знам дали ще имам друго включване за днес. Не искам вече и много да се повтарят нещата по темата, защото в процеса няма също нищо ново. Така че ще видим в следствие за днес. Чао за сега!
виждам много добре, но както и да е. Днес почти нямам нищо заснето. То не е, че другите дни имам кой знае какво. Но днес бяхме в клиниката да поставят имплантите на майка. Доста трудно мина за нея. Има много болки. Почивахме пак в хотела. И сега излязохме да хапнем. То аз си хапвам, тя горката само насупи. Вчера малко така са поглези с тези клюфтенца, иначе само на супички. Сега ще ви покажа вечерята за тази вечер и за днеска пак приключвам. Чао! Ето е моята порция с агнешко месо, което идва с ето тия разядки заедно. Тук има чи кюфте, което аз вече пробвах и е много хубаво. Ето майка ми яде пак супа, надробено с хляб. А това се казва шардан на турски. Не го знам как е на български. Изглежда доста странно, но има много хубав вкус. Така че в Турция, който е ходил и не е пробвал, препоръчвам да пробва. И така, да се надявам утре да има нещо по-интересно за заснемане, защото съм почти готова да се откажа от влога. Лека вечер ви желая! Вече за последно сме в клиниката. Тази сутрин нямах включване от закуската, понеже вече съвсем няма нищо интересно и закуската е една и съща и ние сме едни и същи. Днес вече дойдоха зъбите на майка ми. Вижда се финалната права. След малко ще дойде и доктора, зъболекаря, който ще й постави цирконията. И ще заснема вече последната процедура и финалния резултат, естествено. И след това мислям да отидем малко да се поразходим. Ако всичко мине наред, естествено, ако няма някакви проблеми. И днес така си мислим, че ще е малко по-разнообразно дори и за нас, понеже не сме тук на почивка, не сме да разглеждаме красиви места и така нататък. Причината, поради която сме тук, е съвсем различна и затова нямахме много време да ходим на някъде. Часовете ни за зъболекар не си подхождаха с часовете за разходки, бяха на никъде. Нито преди часа, нито след часа нямаше как. Пък и както вече казах, самия квартал не беше кой знае колко разнообразен, но днес ще излезем малко извън квартала и ще отидем на някъде на разходка. Така, изчакваме доктора да постави зъбите и ще ви снимам малко пак от тази процедура. Ще имам с малко отново включване.
Здравейте отново! Излязохме от клиниката. Днес не успяха да поставят зъбите на майка ми, понеже имаше още малко нужда от малки докосвания. Ще ги оправят тях и утре вече, живот и здраве, ще ги поставят. То в смисъл няма и друг вариант, понеже утре ни е и последния ден. Днес дойдохме до един мол, ще се поразходим тук. Ще заснема малко видеа отвътре, както във всеки един мол. Естествено има магазини за дрехи, ресторанти за хапване и така нататък. И ще ви покажа вече пак по време на самата разходка. Що не се усмихваш? Нищо, че си с временните. Разходихме се малко, обаче вече сме супер гладни и решихме да седнем да похапнем. Но искахме нещо по-леко, защото много държим по принцип. Пак не знаем, ако гладнеем, държим да отидем пак в ресторанта, където вечеряхме оная вечер с кюфтенцата там, където бях снимала. Просто наистина беше супер вкусно и искаме да опитаме още веднъж. След като похапнем тук, ще продължим още малко да се разхождаме и после вече мислим лека по лека да се прибираме, понеже сме уморени. Аз от бременността. Майка просто е уморена от всички процедури, които и се случват тук. И така, ще хапваме пиде, после ще го снимам и него. И какво друго да кажа, мола е доста голям. Наистина има какво да се види. Доста магазини има вътре. Както супер маркови, така и ефтини магазини, като за всеки по нещо. Горе има, на етажа, който сме седнали да хапваме, има доста места за ядене наистина. И така, не знам дали ще видя нещо друго интересно. Ако има нещо такова, ще заснема пак. Чао за сега! Ето пидето дойде, обаче аз си говорех с Стефчо по телефона и се обърках и почнах да хапвам, но се усетих и е тук да заснемем. Това е тук на майка с кайма, моето е с пилешко, има туршия. И мама яде естествено супа отново. И така. Ами, добър ни апетит! Ето, това е името на мола, в който се разходихме допреди малко. Това място се намира в Истанбул, Аташехир. Ние вече излязохме от мола, понеже ни стана лошо от красивите им магазини, а ние нищо не може да си купим, понеже нямаме чекиран багаж и няма как да се върнем с толкова неща. И решихме да излезем малко отвън, да се поразходим, да видим също по улиците им какво има. И също, което и по улиците им е много красиво. И така, сега мислим да си хванем едно такси и да се прибираме в хотела, понеже се уморихме вече. И
Мисля, че за днес е достатъчно толкова разходка. То реално погледнато никога не е достатъчно, но по-добре да спрем сега, докато не е станало нещо с бебито. Да се прибираме, да почиваме. А за утре мислим да ходим на един друг мол и ще се опитам да снимам и там малко. Последната ни сутрин. Не, всъщност утре ще не е последната сутрин, но от последната ми закуска в хотела. Днес вече със сигурност трябва да се приключи с тия зъби. И утре потегляме обратно пак в Германия. Днес мислим да отидем на разходка до един друг мол. Вчера мола беше наистина доста голям и някак си ми се объркаха главите. Поразходихме се малко и решихме да се приберем. Бях казала, че ще ходим да хапваме пак в ония ресторант с кюфтенцата. Обаче това, което ядохме там, беше достатъчно, не огладняхме, нямахме нужда и затова решихме да си останем в хотела и да си почиваме. Да си изкажа вече и впечатленията. От хотела не сме особено доволни, защото има доста липси, ако не се бъркам, тук дочух, че хотела е 4 звезди. Не заслужава дори и една. Най-елементарното, което беше още първата вечер, когато пристигнахме, около 15-20 минути не можаха да ни намерят резервацията. Се оказа, че колежката ни е записала на правилното място. Както и да е, след това се оправихме. Още с пристигането си майка ми влезе да се къпе и излиза. Беше втория шок, когато не намерихме сешоар в стаята. И когато попитахме в рецепцията тук, ни казаха няма. Просто няма. На следващия ден се наложи да си купим сешоар. Не беше нещо, кой знае колко брутално на момента, когато ни трябваше, просто нямаше. И като цяло не е супер чисто. Нямат никакво уважение към самия клиент някакси, никак не обръщат внимание на молбите към тях. За всяко нещо трябваше да се молим, да си просим едва ли не. В Турция точно това по принцип не го очаквах, защото тук ти вземат душичката само за да ти вземат и парите, а тук изглежда не е така. Да премина за клиниката, да си кажа и за там мнението. В клиниката обаче наистина всичко е топ. Отношение, лечението самото, всичко просто е перфектно. Само млади хора, лекари, асистенти, момичето на рецепцията, която ни посреща и изпраща постоянно. Докато още пристигнем там, стават си хората на крак, посрещат ни, веднага ни предлагат чай, кафе, което е типично за Турция, много нормално. Но самите усмивки, самите им лица са толкова добри,
Направо са супер. А за докторите въобще да не приказвам. Когато се взема някакво решение, постоянно идват 3-4 заболекаря, обсъждат, говорят, гледат и така заедно вземат решение за всичко и се справят доста добре. Аз вчера успях да видя зъбите на майка ми в готов вариант, понеже по време на пробата зъбите изглеждат уникални, просто нямам думи. Вие ще видите името на клиниката в видеото и който има нужда, препоръчвам с 4 ръце, просто да се обърнат към тях и със сигурност ще получат нужното внимание, което трябва. За днес се надявам, че ще имам други включвания, но не обещавам откъде и какви. Да, до после. Чао! Здравейте отново! Ето ни и пред мола, който искахме да посетим днес. И така, вече сме тук, ще влезем вътре след малко. Ще видим как е отвътре. Приключихме вече при заболекарите. Вече е време за разходка. И утре е време за обратното ни пътуване. Здравейте! Поразходихме се малко из мола. Този мол отвътре не е толкова голям и не е толкова интересен, както другия, но пък тук има отвън градина, заобиколена от ресторанти и кафенета.
а по средата има вода, водно шоу с фонтаните тук, които са. Там ще видите водното шоу. Сега седнахме тук на едно местенце да похапнем кумпир. Това е картоф, сварен картоф. Вътре го пълнят с различни салати, кашкавал, масло. Ще заснема след малко, когато ни ги докарат. И така след това ще продължим още малко да се поразходим. Мислим за... Ако не се уморим супер много, мислим за вечеря да останем също тук, защото водното шоу вечерта е придружено също с осветление и мисля, че ще е по-интересно. Но не обещавам. Аз съм бременна жена, която бързо се умаря. Така, да се надяваме, че ще издържа и ще го снимам и вечерно време. Ето ги самите картофи. Аз моят картоф го поръчах с нещо подобно на руска салата. Люти чушки и царевица. Ето и на майка ми. Тя също поръча с нещо подобно на руска салата, царевица и печени чушки, защото тя трябва да хапва по-леки храни, по-меки. Маслото и кашкавала си ги имат всички видове. Допълнението към тях са салатите. Поръчахме си и сода с лимон, която има супер хубав вкус. Не можех да предположа, че ще е толкова вкусно, сладко, хубаво. Така. На нас добър апетит! Вече сме на летището в Истанбул. Ще подтегляме обратно към Мюнхен. Минахме всякакви проверки и вече само си чакаме самолета. Вече нямам търпение да се прибера, да видя Райан и Стефчо. Много ми домъчня за тях. Беше хубаво, но без тях не беше много окей.
Така, надявам се да съм направила нещо с този влог, понеже не съм свикнала сама да снимам и не съм сигурна какво се получи, но ще видим. Чао за сега, до следващото ни преживяване.